Хей, здравейте, приятели! Хриси е тук отново. Искам да ви споделя нещо, което си говорихме днес. Бихте ли ми казали първо дали се чуваме, тъй като си забравих слушалките. Толкова се приготвях и накрая отново съм без слушалки. Надявам се, че се чуваме и че няма ехо. Днес исках да ви направя интервю с моята фризьорка, докато бях при нея, но жената е много заета и много отдадена на работата си. И малкото приказки, които успяхме да размениме, ще споделя с вас. Относно грижата за косата, тъй като виждам, че е актуална тема в момента и между другото аз от 23 декември не бях ходила на фризьор. И така де, отидох с една изсъхнала коса. В интерес на истината, мислех си до днес, че това да ползваш хубав шампуан и хубав балсам е достатъчна грижа за косата. Като изключиме това, че аз се мия всеки ден, тъй като тренирам всеки ден и скалпа ми се поти. Затова я попитах какво да правя, най-после я попитах какво да правя за косата си и тя ми сподели следното. Освен, че е важно, нали, какъв е шампуана и балсама ти, балсама само неутрализира действието на шампуана. Той не извършва някаква възстановителна дейност и не може да се разчита, че балсама за коса е с действието на маска или на подхранващи масла. И затова ми каза, че тя се грижи за моята коса, когато отида на фризьор, но това е само на момента. След това аз вкъщи трябва да полагам усилия, за да може косата ми да изглежда добре, да е лъскава, да е подхранена и да не, косъма ми да е затворен за тези влияния, които са прах, пушек, всичко, което ни заобикаля като околна среда. Още повече, че сега дърветата нямат листа и те не произвеждат толкова кислород. Тоест въздуха не се пречиства така, както когато всичко е зелено около нас. По тази причина тя ми препоръча две неща. Сега всеки си има фризьор, всеки си работи с определена козметика, но освен балсама и шампуана, сега няма да правя реклама на марката, затова ще я скрия. Ето това е флуид, който след като си измиете косата още на влажна коса и я намачквате и го разнасяте, след което, като я изсушите, си слагате олио, което попива веднага в косъма и го затваря. И вредните влияния на околната среда не могат да проникнат в косъма и той се затваря и затова изглежда косата гладка. Като в същото време косъма попива и тя не изглежда мазне на клечки. Ако имате олио, което ви омазнява косата, защото аз бях си взела такова, по-добре го изхвърлете. Факт е, че козметиката за коса не е ефтина, особено ако е качествена. Затова аз бих ви препоръчала, тъй като косата е едно от нещата, които са част от външния вид и което хората веднага виждат, нали, според това как се грижи за косата си, за лицето си, за тялото си и така нататък. Това говори много за тебе, нали, какъв начин на живот водиш и какво е качеството ти най-вече. Затова аз ще ви споделя, че до сега много разчитах, а и все още разчитам, няма да я смена тая козметика. Първо да ви кажа, тя не е ефтина, обаче по принцип тези продукти са за много време. Те са икономични. Така че вие един път може да дадете, нали, повече пари, но ще ги ползвате поне 5-6 месеца. И ще се радвате, че сте дали необходимото на косата си. Това, което аз ползвам, а и цялото ми семейство ползва, защото това е шампуан, който
е за всички, независимо дали къпете бебета, деца, възрастни, мъже или жени. Това е шампуана, който е с 3 етерични масла и е от алое. Защо аз се спрях на тази козметика преди 3 години? Защото алоето разбрах, че прониква надълбоко и благодарение на това хидратира, защитава и изобщо ти дава много бонуси, както за косата, така и за лицето. И изобщо алоето е най-доброто, което е за съединителната тъкан. Затова и много фирми на пазара промотират стоката си, като казват, че тя е с алое. И тъй като чух, че етеричните масла са много хубави и за коса, и за кожа също, както и за здравето, ето този шампуан, вижте каква голяма опаковка между другото, той е с 3 етерични масла, без сулфатен, което значи, че вие ще се лишите от сърбящ скалп, от екстри, които получавате, ако си купите шампуан за 10 или 20 лева. Балсама, който неутрализира шампуана, е пак на основата на алое, но той е с 4 етерични масла. Макадамия, слънчоглед, жожоба и лавандула. И маската, която си правя, да си призная честно, не я правя много често, но има много добър ефект върху изглаждането на косама и подхранването, защото продуктите също са ми от алое. Смесвам ето тези 3 продукта. Значи балсама, в зависимост от това ви е дължината, гъстотата на косата, вече може да са вие да си определите количеството. Аз я определям спрямо моята. МСМ гела и хитлосиона. Хитлосиона има загряващи билки, които позволяват, както и алоето, да влезе по-в дълбочина самия крем. И само да видя, да, и то е с органична сяра, това, което винаги ми избягва, докато същия този МСМ гел, освен органичната сяра, има извлек от мечо грозде, масло от листата на чайно дърво, извлек от розмарин и бяла върба. Общо взето съставки, които със сигурност, не говоря изобщо за витамините, които ги съдържа, А, С, всички, които са най-необходими за косата и кожата. Така че това е моята грижа, която полагах до сега. И просто прибавих тези 2 продукта, олиото и това възстановяващото след къпане. Като по-нататък ще видим какъв е ефект. Аз предполагам, че сега като съм била на фризьор, косата ми изглежда добре, но ще видя след няколко дни какъв ще е ефекта и се надявам да съм я подкрепила, тъй като наистина ми беше поизсушена от тия студове, от тази смяна на времето, то всичко си оказва влияние. Това исках да ви споделя. Между другото, другата седмица ще има много интересен гост. Ще подготвя в събота и неделя най-вероятно поканата. И ви съветвам просто за 24-ти, за 3 часа да се подготвите, да сте свободни, защото ще е уникално преживяване. И другото, което исках да ви кажа е, че в седмицата, когато нямам мой гост, ще отделя един ден, в който ще споделям неща за бизнеса, за как можеш да изкарваш пари в свободното си време, как да срещаш готини хора, с които да те вдъхновяват и да те дърпат напред. Защото знаете, че в зоната на комфорт не се случва нищо интересно, дори нищо не се случва. Хубаво е да се развиваме, защото има 2 сигурни неща в този живот. Едното е смъртта, а другото е промяната. Така че не се страхувайте от промяната, вървете напред, няма време. От мене хубава вечер, ви пожелавам и до нови срещи. Чао!